няколко възможни варианта за компенсиране на надвзетите суми и за овладяване на и намаляване на цените на електроенергията. Като първа и най-неотложна и най-работима мярка се съгласихме, че това трябва да бъдат финансови компенсации. Ние настояваме първата такава да бъде платена преди да дойде следващата сметка. Сметката за електроенергия за месец октомври. Тоест най-късно в началото на ноември. Заедно с това ще се обсъдят днес в 16 часа и други варианти за намаляване на цената за напред чрез механизма на доставчик от последна инстанция, агрегиране, събиране на пул от електроенергия, която да се продава на цени себестойност плюс разумна печалба. Така че тази цена според нас може да бъде от порядъка на 150-160 лева. Но това е за напред. Обсъждат се два варианта. Единият е чрез отрицателно задължение към обществото, което сега е 7-8 лева, но може да бъде минус 200 лева. Минус 200 лева. Другия вариант е, който ви казах, чрез доставчик от последна инстанция. Очакваме до края на деня резултати от съвещанието, което ще има в Министерски съвет преди утрешното заседание на Министерски съвет. Скъпи приятели, всички знаем, че в живота не става от първия път. Може да се наложи да има и втори път. И наистина трябва да бъдем нащрек. Това, което тук си говорихме в по-голяма конкретика е и този път, днес след този разговор, за разлика от вчерашния, който имаше предимно по-общи обещания, сега говорихме за конкретни механизми и за конкретни решения в конкретно време. Но дали ще стане така, ще видим още утре на решението на, т.е. на заседанието на Министерския съвет, това, което каза Васко преди малко. Какво ще влезе точно, до края на деня ще стане ясно. Ние ще пратим своите експерти буквално след минути в съответните министерства и ще сме наясно дали това ни удовлетворява, дали върши работа така както искаме. Но посоката е тази, която искаме. Така че на този етап това мога да кажа.